Общо взето само напрежение, лоши работи, но да спохваля с нещо хубаво. Стискам зъби, стискам палци. Отворя се едно място, ще ходя. Ще кандидатствам апелативен прокурор, искам да става. Къде е това? Апелативна прокуратура, нали? Си подаде оставката апелативния прокурор. Искам да ходя там вече. А, София? Да. Кой беше до сега? Ами Илиев. Той е там. Те беше джуркал за пар делото. Нали го накарах да си подаде оставката. Време. Аз имам още 3 години мандат, няма за коя сега, така не ме се е повече. От 99 съм тая градска. 14 години. А този Джамбазов на кой човек? Кой човек? Мой заместник е. Той е заместник, ама всъщност, аз знам кой го е назначил на времето. В смисъл, кой да го назначил? Саша Рабаджиев Това не знам вече. се обадил на Филчев, че лично го могат тогава Станишев и Първанов. Той ми е градски от Ямбол, по-малък от мене. Малко гей се пада, ама иначе Не добро момче. малкото си, откровен педераст. Иначе добро момче, умно момче. Те всички педерали се умни попред. И аз почвам да викам, че съм питал, за да мисля, че съм интелигентен. Не цели дупиш. Защото викам педераст, но аз викам скоро Филчев, той ми разказа цялата му. Това не знаеше, че като сиди, като го штракнеш копче и почва да разправя с години, с дати, с ръкобистра мислене. Аз като бях в градска 99-та, той беше стажант. Младши прокурор беше. След това отиде в районна, изкара се там годините и се върна. Като видови прокурор и по-нататък Бойко Найденов го взе. В градска си спомням. Значи проблемът на Филчев, да, така е дума. И по-нататък аз като ме избраха и си го взех за заместник пък. И върши. Да не би и ти да обичаш така. Да знам, може и да е хубаво, не съм правил, може и да е хубаво. Знае, човек, на тази възраст вече трябва всичко. Не се кълне, такава вале. Той не беше ли този, където беше ходил да разпитва Овчаров в кабинета? Същия. А това доказа ли се тогава, че там го е разпитвал? Да. Има го написа. Даже му се караха тогава. Велчев мисля, че му се караш на училата. И ще отива там, значи сме колко трябва да дължа. И не знам, това се неща преди много години, 6-7 години. Как не се среща? Толкова, че се дава, това определя отношение. И не знам. Това определя отношение. Не съм забелязал да има някакви политически пристрастия, между другото. Не знам. Може и да си има, да симпатизира на някой, но видимо никога не е показал някаква комуникация и контакт. Той се гледа Брюксел, Европа, Олаф. Сега е модератор, утре почва една среща на Олаф. Кеслер е тук. Той е организатор на срещата. Цели са в Европейската прокуратура, която ще създават. Говоря френски и английски. Много не се занимава с българските истории. Освен с Древен Найденов. Може би. Ама той е ресорен просто, нищо персонално. Аз това го казах. Това дело, което е срещу него, мен ми го крия това дело от мен. Кой го крие? И ръководството на прокуратурата. Кой? Караш ме да говоря срещу началника си. Докладва, наблюдаващия прокурор докладва на Боби Сарапов всяка вечер. Боби Сарапов е. И на него му докладват сега. Не знам по чия разпореждане, предполагам, че е на Цацаров. На мен ми казаха да не се интересуват. И аз не се интересувам, защото не съм в положение да се интересувам. С тая дисциплинарка, аз за нея говоря, но това ми е голям чатал на врата. Всеки ме измък да стане. Да приключим по-бързо другата седмица, да ме наказват там, какво ще ме наказват, да ме полицават, да забележки, каквото иска да ме наказват, да знам, че е свършил.
Има и 3 граници са. Това са отдолу от Благоевград, от Кулата, догоре до Видин. 5 апелативни прокуратури са в България. На Софийска кой ще стане? На градска ли? Не знам. Това си мисли главният прокурор. Не мога да повече да си. Аз за това едно време и говорихме и за другото. Не става другото. Сложих ти аз я. Нямам друга алтернатива, няма къде да отида друга. Разбираме се с Боби, разбираме се с Цацаров, но моя мандат изтича след 3 години. Къде ще ходя? Сега има място свободно, сега е момент. Си пак ще съм втора инстанция на градска. А и не само на градска. А неговото дело как го виждаш като прокурор? Никак не го виждам, защото дочух, че неговия свидетел, как се казва, това е Симеонов ли беше? Да. Чувам, че пак е бил отборен. След последното си посещение. Даже злите езици разправят, че е посетил, дръпнал си го къл нещо. Така ми казаха. От летище. Колко е вярно? Колко е вярно, не знам. Тия слухове се носят седем такова. Сериозно. Така или иначе си променил показанията. Без тия показания аз не виждам кой имат по делото. Имат уния СРС-та на Калинка. Нали била натичана някога с СРС-та. Но там няма нищо по-мък. Аз не така не ми дава делото. Искат нещо да правят, ако искат да правят, те си знаят. Те са искат да привличат и Малена към мен. Не знам бе, че и с Малена ме забраниха да говоря. Главно, има каза няма да говоря с нея. И аз мълча и слушам. Ти си го избра, не се подсмихвай. Ти си го избра, а след ти... А по това другото, защото сега по второто дело, там за пиарки. Там тая другата Накова. Тя е платила, че иска всички обществени поръчки от министерството. Братко, дишат ти във врата. Кой ти диша, познае 3 пъти. Не съм аз. Добре, начално да каже. Кой? Ти е. Победа е главния. Какво му се върти главата? На мен не ми каза. Аз... Какво да ти кажа, разбирам се с него, но е много такъв, много повратлив е, много бързо си сменя позиция. Нищо лошо не искам да кажа, но ме изненадва непрекъснато просто. Много ме е така трудно, признавам. Днеска така, утре онака. Един ден ма би по главата, другия ден ма гади. Това ми е трудно. Затова искам в апелативна да отида, на спокойствено малко, по-настране. Стопиха до лагерите. От проверка в проверка, направи и направи не. След това да направиш нещо, айде по главата. Що така го направим? С медиа пул тази история, що мислите я почнахме? Защото главният ми е за. С медиа пул, той е журналист, да го направихме като Христос мъченик. Да, Борис Смитов и той е гей. И наркоман и гей. Главният ми се обади, нареди, веднага го привикайте, почвайте проверка. Аз сега служихме лайното пред вентилатора, после върви спасявай. И аз като Матросов излязах и казах, че аз съм инициирал всичко. Пак го защитих. Какво да правя? Нали съм се главен мушал? Ама нещо за да се уморявам. Сериозно, че говоря. Много ми идва. Само удари, всеки мацака. И не виждам нищо да сега хубаво да ми се случва. Освен дисциплинарното производство. Развесели се, че мен не ми е весело. Мъка ме е. И Роман, и той е двам деяни. А Роман, каква му е функцията си? Каква да ме? Като мене са гърчи като черви и... Абе, какъв е в момента? И пак същия сме, заместник си ме. А с Джамбазов? Да. Роман, може ли си гледа Джамбазов или не може? Според един жълт вестник, между заместници ми имало 2 гейове. И сега издирваме от всичките, кой е втория. Ето другите са жени. Само една е жена. Издирваме кой е втория. Не може да си гледа, той си е манап малко, така си обича Роман. Не знам, иначе 2 са в една стая.
точно се явяха. Това прихваща. Не знам какво прихваща, ама нещо съм нервен аз напоследък. Нервен съм. Ако му питаш мене кой е. И на мене ме е също. Твоето си, моето си, моето. И на двамата начакай нещо. Не е хубаво. Не е хубаво. Така. А тая една кула на кой е така, защото тя... Виж сега, това са звеното за измамите с европейските фондове, там са 5 човека. Марга Попова си ги назначи, тя се създаде звеното, тя се сложи Джамбазов за шеф на отдел и то е капсулираното звено на Света Неделя. Аз почти нямам достъп до техните неща и не се интересувам, не ми е работа да проверявам, но тия хора не са физически в градска прокуратура и си един затворен кръг, който се разглежда някакви дела. Сегашният началник на звеното е Митова. Тя беше заместничка на Марга Попова. Тия хора комуникират с Брюксел, с оловци много се комуникират и партнират, но с кой, как не знам. При дело не знам кой го възкреси, всъщност дойде сигнал от червените, се спомням. И ме се обади тогава Цацаров. И ме пита, има ли дело срещу Миро Найденов. Казах му, няма дело, но питай Митова, защото се сетих за при неизвестния извършител. Издадах на другия ден удостоверение, подписах се, подпечатах го, че няма срещу тебе дела. Цацаров отиде на брифинг, после си говорили с Митова, какво са приели, не знам, след което ти подминаха обвинение. Защо и кой? Питайте Цацаров. Аз не мога да кажа. Нали имаш само едно заповеди? Не, те по едно дело 3 обвинения. Нали, първото обвинение е, че съм му предложил подкуп. Второто, че съм го принудил да си промени показанията. И третото, че съм съдействал в посока на някаква фирма да спечели поръчка, но тя не е спечелила. Четвърто, че за кучето на Малена се лекува. Да, ама не, това не съм. Това го призная публично. Това го казах. Верно е, че кучето се лекува? Бе, глупостите, представиш си министър да ходи колко. Аз на шефа... Което не виждам нищо лошо. Не съм имал визит, в смисъл аз. Вашите кучета съм викал друг доктор, да не съм занимавал. Това каза Сарафов, го каза публично. Сарафов го каза публично. Но те по това дело едно. Второто е, че сега по другото дело за това Фейсбук и Твитър, тази е изискала всички от поръчки, такива медийни поръчки. И въртат около това, че един вид през медиите са давани пари, които са се връщали. И това, което говорим ние за Хокегер. Ние за Хокегер, още ви ние за Хокегер говориме също, че са дадени милиони и половина и 300 000 евро са се върнали в България с Моника. Това ги обвинява. Ама това е факт, защото он е наистина е дал. Нещо се случва в политиката и в прокуратурата в частност, което аз не мога да става, не мога да знам кой с кой играе. Това съм отвър, не съм. Имам чувство, че вие в ГЕРБ има фракции, да го наречем, как да го наречем, има такова усещане и не всичко е еднозначно. Не мога да разбера защо правим някои работи, не сте не го разбирам. Ако ти знаеш нещо и си говориш с главния, нещо, което аз не знам, е друго. Усещам неща, които са ми странни, не съм в положение да питам в момента. Какви неща? Ако щеш дори за тия СРС-та, които правим проверка, малко странно с този. Не го разбира. Проверявате сигнал. Проверяваме сигнал, да. И Моника проверяваме, много неща проверяваме. А Моника проверява? Мисля, че ние проверяваме. С Хокегер тази. Да. Ама тя поиска да я проверява. Защото вие така или иначе ще я проверявате. Той Миро поиска да го разпита. Аз ще на първия ден. Миро иска, че на третия ще... Предсрочно, да, предсрочно, че... Те ми пратиха и не говориха това. Аз отидох, викам някакво се крия, аз нямам притеснение от това. Ама въпросът е, че он си... Аз това не го познавам, не съм го виждал. Добре, тъй като прокурор те питам, при условие, че този си е потвърдил показанията, че не съм му оказвал натиск. Те не могат да го прекътат. Могат.
Защото те казаха, Защо имаме не го свидетел. прекратяват? То това е въпросът, защо не го прекратяват. Питай Влади. Нали, то беше, нали, като отиваш, разпитват те, викат го него. Аз съм репресиран в момента, както се казва, с дисциплинарка. Наистина нямам поле за изява в А момента. те не само, че не прекратяват това, а почват да ровят по други неща, които са ги правили уния. Медиите изяви по това дело бяха възложени на Джамбазов само, изрично ми се каза, а докладва се на Сарафов. Защо? За медиите. За хода на разследването се докладва на Сарафов, а Джамбазов Ходи по го телевизията. представя по телевизиите. И той по телевизията това каза, че има свидетел, който свидетел много важен. А важният свидетел дойде от Брюксел и каза, че... Като го питам Джамбазов, дига ръце и не знам нищо. Което не е вярно, знае сигурно, но съм го казал да не казвам нищо. Според мен, с ръка на сърцето няма да издържи делото. Ама аз нямам притеснение, но то ме държи. В момента са обвинени. Аз не мога никъде нищо да я да кажа. Нали, в смисъл, защото той ходи по медиите. Джамбазов, аз не мога да те. Говорят глупости, че лекувам кучета и тем подобни неща. Долу те разбирам. И аз мълча като партизани, защото ми виси дисциплинарното. И още по-страшното е, че натискат по друго дело, което може да стане. По кое друго? По тия за... Пиярките. То Фейсбука приключи, дойде становище от това, че всичко е чисто. Но те сега, понеже нямат за Фейсбука нищо, сега почнаха да искат другите медийни поръчки. Там чух една клюка, колко е вярна, не знам. Ако искаш ще я кажа, ако искаш ще я кажа. Дочух, че предлагат сделка или са предложили, или е приета, не знам, между тази девойка или девойки, не знам, две ли са, една ли са, знам, че едната е дама, с която живееш, да свидетелства също тебе. Цената да не се повдига, да не е обърнена. Така да чух, колко е вярно, не знам. Нещо такова се върти там. И тя знае това. Така че се опича якълата. Колко е вярно, пак казвам, малко клюка. Нищо чудно те за това да ровят в тази посока. Да натискат. Пази са от най-близките, както се казва. Виж това го направи. Каквото и да каже. Няма полезен клюк. Лошото... Тя и там те са и други хора, почват да говорят глупости, защото... Когато усетят, че някой е паднал на земята, много хора обичат да го ритат. Да, ето, по нашите ширини е така. Затова най-добрата тактика е мълчание и достойно поведение. Ма не, аз нищо не казвам, но ето факт. Он е свидетелство и вместо да го прекратят. И аз според мен е... Оня не ти е проблем. Тая ти е проблем, 100 пъти съм ти казал. Още преди една година ти казал. Значи мисля в правилната посока. Тая ти е проблем. Не е той. Човек, който 5 пъти е сменял показания, заради такъв кошаревски свидетел не могат да вкарат до затвора. Адвокатите ще искат 100 пъти да го изследват лут ли е, не е ли, защо пък, как, колкото и да натискат тази посока, минали са 3 години и половина. Може да отиде в Брюксел и да каже комисията каквото има да каже. Той не ти е проблем. Проблем е тая, която може да те накисне по най-безобразния начин. Там отива и се оправи. Аз там притеснение няма. Но те, нали, то тук въпросът е поръчката. Кой дава... Ако става къде живее при мен, ходи да ме топи, значи чия е вината? Ема не ме е топила. Това, което ти го казва човека... Ето го чук като клюка. Клюките там... Всяка клюка има... Той за да се откаже за пети път, нали, клюката, че аз съм го натиснал. Ето, че не е факт, нали, защото не сте го викали на летището, да говорят прихванато летище. Но има логика.
вече 3 години и половина не сте го прекратили това дело. За пети, за шести път да е разпитан и да е приключено. Но тук ще гледат да пробият тази. Тя са при тебе некъде. И при мен. И какво ти казва, като е? Ама нищо, смисъл не е, нито е викана нищо. То, шефът, то беше приключено. Не може, какво ще ме изиграе? Тя единственият проблем е, че и тя и екипа около нея, определени, примерно, медийни поръчки или други неща, са ги правили в определени посоки. Ама аз... Тя същото, за което говореше Джамджиева, аз това ми е големия проблем, защото оная като и разбиха в Twitter, не в Twitter, ако вече Skype. Нали, Джамджиева обясняваше вътре как сме помагали на труд да оцелее. Реално погледнато, нали, ние от тази техническа помощ сме дали, примерно, на труд, на PTV, на всичките, които в момента ме правят на маймуна. Тя затова е тази техническа помощ, тя е за медиите. Така е. Тя не е за кравари или овчари или прокурори. Тя е за медиите и се правят конкурси и медиите ги печелят. И те много добре знаят как ги печелят. Защото се разбират помежду си, тая поръчка да я вземе ние, друга да я поземат те, за да оцелеят. Така. И това разбиране минава през техническо задание на съответната обществена поръчка. И техническото задание на тези поръчки са го правили Криси, Миро, това мой пиар, и това Боян Пенераса на Сашо. Не, Сашо на Славка Бузуков. Да, Славка. Аз съм го изгонил преди, когато бе главен секретар от мене, 60 000 лева събра за деца на сираци и ги украднах. От мое име ги беше събрал. Дон Боянчо, кривогледни. И Ани Русчева. Аз където съм, той не може да се появи. Така че го работил с него. Аз изрично съм предупредил такъв човек. Сашо го прати. Сашо. Ма да не ти го е пратил, бе. Не, аз Сашо ти го пратил. Къв ти е Сашо да ти го прати? Аз съм го изгонил, че ми украднал 60 000 лева, беше събрал за деца за сирачи от моя име като главен секретар. И ги украднал. Тия са... Че да го пратим аз градец. И Ани Русчева. Те са идвали и те казват, ние сме се разбрали, труд 24 ама те хубаво не може да се разберат, ти си принципала. Аз затова казвам, че аз притеснение няма, защото... Не е виновен който един баница, който му е дал. Нито са връщали пари, нито са правили нещо, което е такова. Но те, робейки по това дело, знали и те почват да ги викат там по прокуратурата. Ще ги викат със сигурност. Отивам на репетиция. Отивам при началника с на репетиция. За брифинг. Добре, беги ти да секунда да го видим. Изчакай. Ще изчакам. Да го видим.
Аз го знам, значи го на някой. Чигец път, ще кажа така. Не, аз не че знам, още не спомням, ще кажа. Кой политик като мен в България, когато съм побил в България, е казал, аз да не да пиша, че е казал. Допълням съм. Да. Да. Те ми казват, те почнаха няма да бъркат. Заради да почнаха проверки по комисията почна функционира. На фирмата ти знаеш кой има децата на голямата в Англия са викали да питат какво че в Англия. Вие сте видите тук, то там в Англия може да кандидат. Знаеш къде сумата, като отиваш? Дават ти кредит, да завършиш с примерно успех над 5 и го почнеш. Да, по-спред. Имаш право в следващите 10 години да работиш и да връщаш. Ама детето да не взема си кредит, опана се сега не помагаме с някой. Разбира се, когато можете децата да държавата, тормозата, на който съм дължен, съм човек. Какво не говорим, че си помагал като не знам, езика. При нас Нивото като ви са, все позволи да те не правят по защита механизъм, защото вика не да децата кажа, аз съм държал, аз не има за това. В смисъл, разбира, аз не мога да се сърда. Те заради децата е време това, защото не чекат нещо. Аз така всеки винаги си е казал, не, ще се игра при нас,
представя. После да се разбира всеки се наплатиш. Това вече се прави. Това само, че запазиш и това не разбира. Значи, аз като това интернет не скажа, моите абсолютно не е. Всички били. Били, заместни министрите на много. Ма не могат, вече бил. Новия секретар. Никой не може да влезе всеки ключка. Това е главен секретар, ти беше от предишните тя се близко в само време. Аз така оставя. В момента всички му оставиха да гледат. Вие ще му оставя. Всички се не всеки не изпръща. Всеки е такова. Аз така се оставя. Аз след като видим всички се върхили. Значи аз човек, с който се държа, да. Никъде изчаквам. Да, качете го. Той си свършил работа като трябва да кажа. Така че, аз си началник на мероприятието, ти като тиш началник. Аз ще си го дадеш. Не. Административния съд съди. Да, това че съди. Да, съди. аз мисля да се го